Бургас е първият град, който поведе битка срещу нефтената тръба. На референдума, който се проведе на 17 февруари 2008 година, повече от 50 000 души гласуваха против изграждането на петролопровода. Сега отново хората са готови да излязат до урните, ако се наложи само да не бъде изграден проекта Бургас-Александруполис, тъй като Екоминистерството е дало зелена светлина по документацията на петролопровода. Даже съм гласувала против. Да, защо? Защото искаме чисто Черно море. По-добре не. А защо? Първо, пристанището морето ще бъде мръсно. Плажа как? То без плажа не е нищо. Кметът на града Димитър Николов застава твърдо зад мнението на бургазлии, че проектът е пагубен за града и не трябва да се реализира. Той призова всички граждани да присъстват на обществените обсъждания, които ще се проведат следващия месец. Ние не желаем да рискуваме бъдещето на нашите деца, здравето на бургаските жители с едно такова съоръжение. Трябва да бъде наистина аргументирано и професионално. Именно за това и разчитаме на подкрепата на бургаските граждани да ни помогнат. В битката срещу изграждане на нефтената тръба през годините се включиха и хора от други черноморски държави. Мнозина екозащитници извън страната не смятат, че това излага на риск екологичното равновесие в Черноморския регион и са се включили в една от подписките.